Утро, скъпи брати и сестри, приятели и гости на Първоапостолска църква. Нека да използваме следващите мигове, за да настроим сърцата и умовете си за настоящото изложение. Аз ще използвам това време, за да ви припомня някои неща, да изключим мобилните телефони на всяка цена, защото те често ми смущават. Да имаме предвид, че разговорите помежду ни по време на богослужението смущават братите и сестрите ни. Да имаме предвид, че двете пейки в дясно, края са за майки, с деца и господи, както да се придвижвате напред и не се струпвате около хора, защото така затрудняваме работата на служителите. Добре дошли в храма на Всемогъщия Бог. Бог беше изключение справедлив, милостив. Бог в три лица, Бог Отец, Бог Син, Бог Святи Дух. Създател на всичко в тази вселена. Бог, който възлюби толкова света, че даде единородния си Син, за да бъде спасен всеки, който вярва в Него. Бог, който изпрати Сина си не да съди този свят, за да го оправдае и все пак всеки, който повярва в Неговото име, ще бъде спасен, а който не вярва, вече осъден. Добрата новина е, че Бог продължава да ни дава време да изберем от коя страна бихме искали да бъдем. От страната на вечно осъдените, от страната на тези, които ще бъдат в това място, което смъртта няма да е избавление, ще бъде плач и скърцане с зъби, или от страната на спасените, придобили от благодат спасение, милост и вечен живот и вечна радост в присъствието на Святия Отец, наш Баща. В името на този Бог, нека да се изправим с цялата тържественост, която може да извадим от себе си за две славословия. Навън далеч, на слънчево, на нас не ни пречи да
потърсим тази топлина, която имаме в себе си и която идва от радостта да се покланяме на Христос. Нека да приемем. Слънце ярко днес, душа ми грее, аллилуйя, твоята любов е чудна, Спасител, мощен и Бог. Yeah.
следващата песен да си спомним това, което Исус направи за нас на кръст. Защото Той е най-великият и живия Бог, който ви спаси от смъртта. И нека да се изправим за тази песен. Света, и те, Той разкъсна Солнце.
заемете своето места между време. Но много често се изисква от нас да правим нашите малки стъпки към него. В нашето богослужение ритма фирмия прочет, който ще бъде изписан на екрана пред вас, може също да го намерите в ето тези малки песнаки, които са пред вас. Отът на прочет номер 26, той се намира в края на песнаките. Или част от Божието Слово, Исаия, 53 глава, 1 до 10 стих. Отът на прочет номер 26. Кой е повярвал в известието ни и на кого се открила мишцата Господна? Защото израсна пред Него от назаса и като Божен суха земя, нямаше благообразие ни от прилище за дребедане и ни от кръста за дължаване. Той бе презран и отхвърлен от хората. Човек на скърби и навикнал на печал. И както човек, от когото хората отвръщат лице, презрян бе и за нищо въобщето. Той наистина понесе печалта и със сърбите ни се заговаря, а ние въобщето ни се отзаваме, отразем от Бога и не се съкреме. Но той беше наранен поради нашите престъпления. Бит беше поради нашите беззакония. Върху него дойде наказанието, докарващо нашия мир. И с неговите рани ние се изцелихме. Всички ние се заблудихме на крак за ръце, погубихме се всеки на своя път и просто да заложим на него, където са заболни от всички. Той бе гонетяван, усмири себе си и не отвори устата си. Като агне, водено на клане и като овца, която не издава глас пред стригачите си. Така той не отвори устата си. Снимки от детския празник, който проведохме вчера на това място. Имаше сравнително малко деца, очаквахме може би към стотина, дойдоха около 40-50. Предполагам, че е свързано с това, че времето вчера беше студено, за първ път така се уши. И виждате тук имаше сценка, която децата гледаха с голям интерес. Ставаше дума за една недоволна принцеса, която за 3 дни прекарване в един селски дом научи какво значи да си благодарен. И си говорихме за благодарността после, когато се разделихме на малки групи. Виждате някои от тях тук на снимките. Освен това им разказахме историята за паралитика, който беше донесен при Исус от своите 4 приятели. Използвахме тези метри, като го нарека, които успяхме да оформим различни фигури, да привлечем вниманието на децата. Имаше обяд, осигурен от нашата църква и от неделното училище. Тези роли като ретна партия и тези кои се превърнаха после на ето тези чудовища. И за малко по-хелоизко извършване. Освен това, децата ставиха и кръстове, върху които описаха нещата, за които са благодарни. Имаше много игри и танци. Мога да ви кажа,
кажа от сега, че следващия детски празник, на който се надявам тези, които познават деца, имат свои деца или познати, да ги доведете. Следващия детски празник е на 6 декември, който се пада отново събота, Никулден. Надявам се, че това, че празник няма да ви попречи да дойдете, да си отворим, да поиграем заедно с децата. И отново времето ще бъде от около 10-10.30 до около 3 часа максимум. Така че насърчавам от сега, запазете си тази дата и говорете със своите деца, да могат да дойдат, да се забавляваме заедно, да научим повече за Бога и за Библията. Благодаря ти, деца. Наистина получават се хубави празници в Първа евангелска църква в сътрудничество с нашите партнери от Scripture Union. Ние, нашето семейство, този път ще положи повече усилия за 6 декември, за да успеем. Заповядайте. И след всичко, което чухме в ответния прочит, след всичко, което Христос направи, той понякога не е достатъчен. Трябва да признаем, че дори за нас, които вярваме в Него, често Христос не е достатъчен. Какво става за света, който не го познава? Нека все пак да помним, че отговорът на всеки проблем, всяка болка, всяка грижа е в Него. И да се молим да се разширява кръга на хората, които разбират, че Христос е достатъчен. Това е следващото въпрос. Yeah.
днешната проповед се намира в посланието на апостол Павел към Филипяните. Ще прочетем част от него, втората глава, от 5 до 11 стих, за което моля да се изправите. Имайте у себе си същото съзнание, което беше и у Христос Исус, който като беше в Божия образ, пак не сметна, че трябва твърдо да държи равенството с Бога, но се отказа от всичко, като взе на себе си образ на слуга и стана подобен на човеците. И като се намери в човешки образ, смири себе си и стана послушен до смърт, даже смърт на кръст. Затова и Бог го превъзвиси и му подари името, което е над всяко друго име. Така че в името на Исус да се поклони всяко коляно от небесните и земните и подземните същества. И всеки език да изповяда, че Исус Христос е Господ. За слава на Бога Отца. Амин. И нека сега, когато пристъпваме към молитва, да имаме да помним семейството, нашето мило семейство Серафови, братството Шемир Серафов, отмина във вечността тази седмица, нека да подкрепим молитва това семейство, нека да се молим за тези, които отново са наводнени и пострадаха от наводнения, да помним нашите болни, тези, които бягат от преследване в Близкия Исток и за новото правителство, което се скоро ще се оформи. Нека се молим. Святия си Всемогъщи Боже, радваме се, че можем да застанем отново пред Тебе в Твоя дом, като знаем, че хиляди и хиляди по същото време или в този ден ще се съберат в местата, които Ти си отредил за поклонение на Тебе. И всички заедно да прославим името Ти, Великият Бог. Ти, който си свят, Ти, който си любов. Ти, който от любов към нас изпрати Господ Исус Христос. Да живее между нас, да ни открие кой си Ти и да пострада, да застане на кръста и да поеме нашите грехове. За тези, които вярваме в Те. Молим Те, Господи, помогни ни и тази сутрин да възприемем Твоя дух, Христовия дух, Христовото съзнание в пълнота и така да Ти се покланим. Ние мислим за тези от нас, които се преминават през особени изпитания, представяме на Тебе семейство Сарафови. Ние вярваме, че нашият брат се радва на Твоята слава в момента. Молим Ти и за други наши болни, които особено настоятелно Те молим да погледнеш милостиво към тях. А също така таки, тези, които се възстановяват от операции, които възстановяват здравето си след тежки заболявания. Молим Те, Господи, за тези, които отново пострадаха от наводнения. Нека всяко такова изпитание приближава хората към Тебе, да потърси нашия народ като цяло Тебе в покаяние и с разбиране, че вън от Тебе няма спасение. Затова Те молим и за тези, които скоро ще бъдат предложени и представени да управляват нашия народ.
Молим те, научи ги да се съобразяват първо с Твоята воля и след това с всичкото. Господи, мислим за тези, които бягат от преследвания и от смърт от Близкия изток. Молим те да се прославиш на това място. И в гоненията, и в преследванията. Да се прославиш между тези, които те гонят. Така както някога се прослави чрез апостол Павел. Молим те, Господи, за мир. И с думите, които си научил да казваме, Отче наш, който си на небесата, да се свети името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости дълговете наши, както и ние прощаваме нашите длъжници. И ни въвежда в изкушение, но извън нас в лукавие, защото е Твое царството и силата и славата увеки. Сигурен съм, че децата едва дочакаха този момент. Сега че мога да се насочат към новото училище. Ако да бъдете в кръчката ни, може да спеем още една песен, преди да чуем редовно топ отговор. Между Божия Господствие. Текстът, върху който
спре нашето внимание тази сутрин, както чухте, е в посланието на апостол Павел до Филипяните. И той започва с един прекрасен призив. Имайте същото съзнание, което беше у Христос Исус. Или имайте в себе си същия дух, който беше Христос Исус. Ние сме поканени да се уподобим на Господ Исус. Призовани сме да му приличам. Дава ни се право да носим Неговия дух. Кой е този дух? Добре е да задълбочим вниманието си и мислите си върху този въпрос. И най-напред нека обърнем внимание на първата истина. Исус Христос в Божия образ, равен по слава с Бога. Имайте у себе си същото съзнание, което беше у Христос Исус, който като беше в Божия образ, пак не сметна, че трябва твърдо да държи равенство с Бога. Тук навлизаме в голямата тема на отношенията в Светата Троица и в това как и защо един от трите слезе, въплати се като човек, като беше в Божия образ. Тук апостолът използва гръцката дума морфи. Думата се превежда като образ, ръст, фигура, красота, прелест, но също така идея, същност, особено когато е свързано с понятието за Бог, както е случая морфи, теу. Така че случая може да преведем като беше в Божията същност. Или още може да мислим за Исус Христос като пребъдваш в Божията прелест. Или в Божията слава. Нека се спрем малко на този много съществен момент от библейското откровение за това кой е Христос. Църковната история от древността до наши дни този въпрос продължава да предизвиква ума на богослови, учители и на псевдоучители. Този въпрос става причина още в началото на 4 век. След Христос император Константин да свика всички епископи от църквите в Римската империя, за да дадат едно съгласувано определение. Кой е Христос, кой е Божия син. И отговорът бил даден на Първия Вселенски събор в Никея през 425 година. Исус Христос е единородния Божий син, единосъщен с Отца, т.е. със същата природа на Бог Отец. Неговата природа, неговата същност е такава, каквато има Бог Отец. Те са в отношение на баща и син, но не е имало време, когато синът не е бил. Бог Отец е такъв поради това, че има сина. Отец е Отец, защото има сина. Съжаление, още тогава това определение било оспорвано от някои епископи. Дори самият император Константин бил увлечен от някой от тях и бил разколебан. Но това колебание било практически преодоляно до края на века. И църквата издала, публикувала
учението за единната божествена същност на Бог Отец, Бог Син и Бог Святи Дух. И това учение стои в основата на Христовата църква в нейните три главни направления – православни, католици и протестанти. Дали тук става въпрос за някакво човешко църковно учение или за истина основана на Библията? По-горе цитирания текст от посланието към Филипяните показва, че става въпрос за истина основана на Библията. Но не само на това място. Не можем да не припомним въведението на Евангелието от Йоан, което чухме също тази сутрин. Начало бе Словото, и Словото беше от Бога, и Словото бе Бог, и Словото стана плът и пребиваваше между нас. Сам Господ Исус многократно дава да се разбере, че има самосъзнание на Бог. Той не само заявява, че говори истината, той заявява: аз съм истината. Той не само призовава учениците си да изберат тесния път на благочестието и на вярата, но говори убедително: аз съм вратата. Не само обещава на вярващите възкресение от смъртта и вечен живот, но заявява: аз съм възкресението и живота. Представя себе си недвусмислено като Божий Син, единосъщен с Бог Отец. Аз и Отец едно сме. Как възприемаме тези заявления? Как ги възприемаме като Негови ученици? Може да се запитаме как са възприемали тези заявления и Неговите ученици, когато Господ Исус е бил на тази земя. Те са виждали пред себе си един евреин като тях, човек роден между тях, който говори техния език, с тяхното облекло, с тяхната култура, с техния скромен начин на живот, който се уморява, ожедняма, огледнява, който е ограничен в един конкретен начин на живот, който водели и те. Как е могло те да възприемат, че този между тях, като тях, е също така Бог? Бог в своята милост е предвидел откровението за Него да ни се разкрива прогресивно, постепенно. И всъщност най-напред това е трябвало да разберат учениците, че Христос е техен, е дошъл като слуга. Исус Христос в човешки образ, в образ на слуга, послушен до смърт. И апостолът пише: пак не сметна, че трябва твърдо да държи равенство с Бога, но се отказа от всичко, като взе на себе си образ на слуга и стана подобен на човеците, и като се намери в човешки образ, смири себе си и стана послушен до смърт, даже смърт на кръст. Да, Исус живеел по същия скромен начин, като своите ученици. Начин на живот на покорени поданици на римски император и неговите местни губернатори, които налагали непоносими данъци, които можели безнаказано да затварят и убиват тези, които не са им удобни. Живот на слуги, живот на прислужници на римските владетели. Каква гавра с чувството на достоинство за хора, които имат съзнание, че са част от един избран Божий народ. Какво унижение! И този учител, и той е като тях. Разбира
ги е впечатлявал с пълното покритие между думи и дела. Привличал ги е със своето слово, слово с власт, слово пълно с благодат и истина. Изумявал ги е със своята власт над бесове, над природни сили, над болести. И именно за това на моменти и учениците, и много други хора около тях, се изпълвали с надежда, че той е обещания вожд и месия, според техните представи. Но вместо да ги поведе на бунт, той ги учил да си плачат от данъците. Поведение на покорен слуга, каквото било и тяхното собствено поведение. И се питаме, лесно ли е било на Исус да съчетава в душата си това огромно напрежение между съзнанието за абсолютна божествена власт? Той каза, ако искам, ще извикам един легион ангели. Съзнание за абсолютна божествена власт и наложеното му от Бога пълно покорство в образ на слуга. Та именно този образ на слуга съблазнявал неговите сънародници. Колко по-лесно би било, ако поведе този народ на бял кон. Срещу римската власт, която със сигурност предизвикала и неговия гняв. А след това да установи с лекота вечно царство на правда и мир. Но явно не такъв бил, не такъв е подхода на Бога. Бог не налага своето царство на основата на грях, на непростен грях, на нечистота. Той не изгражда нещо красиво на външен вид, а гнило в основите си. Вместо да тръгне на бял кон, Исус Христос тръгва съвсем съзнателно, като покорен служител по пътя на сигурна смърт, със съзнанието на единствено възможна изкупителна жертва. Тръгва като покорен син на цар, който трябва да осигури победата на царството си, единствено като въведе в центъра на битката своя син. Като пожертва самия него, без никаква възможност да бъде измъкнат от смъртта. Много хора биха искали християнството да бъде свободно от жестоката кръва история на Христовото разпятие. Биха искали християнството да има по-универсален, по-мек характер. Освен това да бъде свободно от предупрежденията за грях, за Божий съд, за вечно наказание. Да си говорим само за любов, за мир. То го има в християнството. Ама защо го има и другото? И тук от нас, като свидетели на Христос, се очаква да покажем на света, че именно чрез необикновеният избор на решение Бог изпълнява наистина, наистина универсалните, единствено справедливо измерение на своя спасителен план за всички народи. Можем да попитаме хората, какво е Христос за тебе, приятел? Ако се наричаш християнин, ако правиш кръстния знак, ако носиш на шията си кръщи или на някои носят и като обици кръщите. Защо Христос е трябвало да умре на кръст? Неговата смърт не е някакъв нещастен инцидент на борец за правда, а безусловна необходимост от гледище на Святия Бог. Само безгрешният Божий Син в образ и подобие на човек може да застане на наше място и да поеме справедливата смъртна присъда, която се полага на нас заради греха.
пред съда на Божията святост. Вярваш ли, че това е така? Вярваш ли, че това той изпълни за мене и тебе? Бог ти казва, че не можеш сам да изкупиш греховете си. Някой смята, че като страдат, изкупват греховете си. Не може. Не става. Той иска единствено да имаш съзнанието на Христово, за Христовата жертва, заради тебе. Когато разглеждаме тази част от Свещеното писание, трябва да имаме предвид, че става въпрос и за една поетична форма, която апостол Павел съчинява или цитира. Цитира, може би, химн, който вече се е пеял на богослужение в някой църква. И затова тук откриваме много бърз преход от изявлението за принизеното положение на Христос като слуга към възвисеното му положение след възкресение. Защото след като говори за образ на слуга, той говори за Исус Христос, възвисеният над всяко друго име. Затова Бог го превъзвиси и му подари името, което е над всяко друго име. Всъщност тук се намираме пред съчетанието на два вида време, с които Бог ни се открива. Едното е Неговото време, което е вечността и няма нито начало, нито край. Другото е нашето време или дори нашите времена, защото и от Словото, и от това, което казват математиците и физиците, времето, творението се развива различно според това в каква позиция се намира един наблюдател. Бихме казали, в каква позиция Бог го е поставил. Първосвещеническата молитва Исус моли Отец да го прослави с славата, която е имал преди създанието на света. Това е славата на Първородният от Отца, който в битието на Святата Троица няма начало, нито край, независимо от което да е творение. Това е името, което си наноси без начало и без край и никой не може да му го отнеме. Но тук апостолът насочва нашето внимание към нещо ново, което се открива исторически пред погледа на небесните, на земните и на това, което нарича подземните творения. Божият Син, Единородният от Отца, придобива за Бога и прославена човешка възкресена природа. Уважението ни изобщо не може да схване точно за какво става въпрос. Езикът ни не може да го опише точно. Ние само можем да приемем тази истина, защото ни е открита в Словото така, както ни е предадена. И му подари името, което е над всяко друго име. Ние можем само да се поклоним смирение пред това изявление и да прославим Исуса Христа. И още нещо. Имаме право да очакваме нашето прославяне с Него в небесни места, където Той вече ни е приготвил място. Така че в нашето съзнание се прибавя още един повод за радост и блаженство, като приемем с вяра тези истини. Да помним превъзходното име на нашия Господ, който определя и същината на нашата, на моята и твоята самоличност. Истина, истинската самоличност на човека се определя от съзнанието за Христовото име в нас. Какво женство, какво щастие.
Христовото име в нас. Братя и сестри, нашата самоличност не се определя толкова от как сме образовани, колко сме богати, откъде произхождаме, дали сме българи или роми, дали имаме или нямаме семейство, дали сме млади или стари. Нашата самоличност се определя само до известна степен и от трите имена, които са ни дали родителите. Това, което определя в пълнота нашата самоличност е носим ли Христовото име в сърцето си и в съзнанието си. Братя и сестри, нека да имаме незаспиващо съзнание за Христовото име в нас. Тук има още и две приложения, които всеки истински християнин очаква с надежда. Първото от тях се състои във властта на Христос на цялото творение. Исус Христос подчинява цялото творение. Така че, пише апостолът, в името на Исус Христос да се поклони всяко коляно от небесните и земните и подземните същества. Тук засягаме само крайчица на една обширна тема, за която можем да посочим още десетки препратки във Божието Слово и да говорим с часове. Тя е свързана с установяването на Божието царство на земята като ново творение. Когато последният враг, който е смъртта, ще бъде унищожен. Тук става въпрос и за учението на църквата за последното време. Знаем, че живеем в последно време. И все повече нещата в света ни напомнят, че края на това последно време наближава с пълна скорост. Много е важно все по-често да си припомняме това. За да се подготвим по добаващ начин. Но затова имаме и задължението най-напред да изчистим себе си и да помолим Господ да освети сърцата ни. Та да можем и ние да участваме още сега в това поклонение по достоен начин. И участието ни днес на Господната трапеза е един много подходящ начин да участваме в това поклонение, да се съединим духовно с нашия Господ. Духовно да ядем и пием от Неговата плът и кръв. Така ни очертаваме пространството на този град, столицата на България, периметър на духовно и физическо пространство, в което се изявяват белезите на Божието царство. И се радваме, че има и други места в този град, които са периметър, които се проявяват белезите на Божието царство. Защото Христовото име се слави на това място. След малко ще трябва да си зададем въпроса, готови ли сме да участваме в това. И още нещо, което очакваме като белег за наближаващия край на последното време. Исус Христос изповядан като Господ на всеки език. И всеки език да изповяда, че Исус Христос е Господ за слава на Бога Отца. Сам Господ казва, и това благовестие на Царството ще бъде проповядвано по целия свят за свидетелство на всички народи и тогава ще дойде краят. Знаем, че остават твърде малко езици, на които все още Библията не е преведена. Става въпрос за езици на по-малки племени групи в по-изолирани краища на планетата. Но работата по преводите на тези езици е в пълна сила, пълна пара, как се казва. Макар, че има немалко трудности. И в това са включени посветени християни, които усещат, че на тях лежи отговорността да осъществят последният етап от определеното от Господа време.
Разбира се, тяхната отговорност се споделя от хора, които проникват на тези труднодостъпни места, за да дадат словото на тези откъснати от света хора на техният език. Трудностите са и географски, и културни, и политически, и от религиозен характер, с религиозната, заради религиозната съпротива. Ние тук, ако не можем друго, трябва да се молим за този тип мисионери. А също така нека се молим Бог да ни употребява да споделяме благовестието сред нашия духовно, за съжаление, неграмотен в голямата си част и обезличен духовно народ. Така също можем да покажем, че имаме Христовото съзнание в себе си. Скъпи брати и сестри, нека и днес възвеличим сърцето си и съзнанието си, Господ Исус. Нека му дадем слава заради славата, която има преди създанието на света. Нека дадем слава на Исус Христос, който прие човешки образ, прие образ на слуга и стана послушен до смърт заради нашето спасение. Нека възвеличим Исус Христос, възвисеният над всяко друго име и да носим това име неизменно в съзнанието си. Нека се радваме и тържествуваме, защото Исус Христос подчинява цялото творение. Нека се молим и да съдействаме Исус Христос да бъде изповядан като Господ на всеки език. Нека имаме Христовото съзнание. Амин. Господи, Словото Ти отново ни напомня тази велика привилегия и велико призвание, което даваш на своите си. И те молим да ни простиш, че толкова често униваме и не стоим на тази висота, която си определил за нас. Давай ни си, подновявай духът ни, умът ни, съзнанието ни, за да те носим, да те отразяваме, да отразяваме Твоята слава в света. Амин. Надявам се, че не успял да изгрея душите ми, както бяхме в първата песен, защото
със сигурност изгря и можем да се възползваме от този приятел света. Предполагам, че на мнозина от нас съобщенията, другите съобщения са намръзнали, но няма как да не ги уберим заради нашите гости, за които е важно да знаят, че богослуженията на Първа евангелска църква са всяка неделя тук от 10 часа и вечер от 18. Младежите имат своите събрания, сестрите също, всяка сряда имаме молитвени събрания, в които споделяме нашите нужди и се молим заедно за тях. Към църквата функционират групи за изучаване на Библията. Всеки, който има нужда да опознава Божието Слово в по-голяма дълбочина, може да се присъедини, като се обърне към пастирите. Пастир Алексеев и Райчо развиват една група за мъжество, която така да нарека. Предполагам, че отворена всеки петък вечер. Тя също е доста полезна. Райчо може да даде повече подробности след богослужението. Можете да станете част от разборителския екип също. Извинявам се. Имаме нужда от нови попълнения. А който чувства себе си по-силна нужда да опознава Божието Слово, може да стане част от екипа, който го изучава към богословската семинария Elias Ricks с магистърска и бакалавърска степен. Духовният съвет на Първа евангелска църква има своето редовно месечно заседание утре вечер от 19 часа. На разположение духовна манна, вестник Зорница за месец октомври. На разположение по принцип е библиотеката към църквата, само че не и днес. А в книжарницата към Първа евангелска църква може да се купите качествена литература, да изпишете да изпиете чаша ароматно кафе. На разположение са също календари за 2015 година. Утре вечер, понеделник, в католическата катедрала ще се състои концерт с участие на хор на слепите в 19 часа. Преди малко споменах, че брат Страшимир Серафов отмина вечността. Погребението ще се състои в така наречените протестантски и католически гробища в Параклиса от 1:30. По време на следващата песен ще съберем волните дарения за работата и делото на Божието Първа евангелска църква. Давате от сърце, защото това е угодно на Бога. Края на песента, т.е. след нея ще имаме възможност да стане съпричастни на Господната трапеза. Нека да направим една последна реплика на сърцата си, а служителите, които са заети с нейното обслужване, края на песента да се насочат насам. За мен проля Исусе своята кръв.